Здравейте на всички от VBoxer, аз съм StylePlay и тук при мен е Митко6754 и това е следващия епизод от Friend Survival. В този епизод ще правим мазе. Да, само да прегледим честовете, дали имаме, значи ще ни трябват торчове. Ти прегледай горните честове за Мостон и Кабълстон. Така, аз тук имам 35 Мостон. Но... да, ще го взимем този мостон. Абе, 35 ще ни стигне. Ти само взими 2 стака кабъл стон и там един стак дърво. Добре. Ама встава вечер, така че трябва да легнем да спим. О, заби ми, само че върна на 4 фрейма. Да, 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 преса. Това е лег бък. Така, а, колко мъща ни трябва? Аз вече имам, спокойно. Само трябва да вземеш 2 стака кабълстон и един стак дърво. Е, ела тук. Ела долу. Дай му долу. Легни да спиш. Да... така, тук сме. Да. Добро утро. Добро утро. Така, си качваме се. Зими една опатка от там от честа за гости, ама някой махна от табелката, която ще трябва да я сложа. Защото вече и той е хостиран, то сър няма никакъв лак. Просто не ми им заби, защото карам с 4 фрейма. О да, тук бях с лещо като розички, нещо като краса. Че тук, да, че оградих как ще направим. Да, ела, се дай ми кабълстона. Кабълстона. Ти... да... не, само един стак трябва да дадеш, ама както и да. Ти обери тия розички. Така. Тук ще го оправя. Така, само... така да го направя някак си по-готино да стане. О, магаве, я варил честа и зими една кирка. Ще ни трябва... лопата зели? Да, значи сега ще дам. И да... о, магаве, реч, който е. Ще реч, който на вече, защото вече... всичко са скъп. Каква кирка да взема? Диамантина или? Не бе, да, диамантина, но ясно, ама... сега, бълкс, мисля, че... окей. Нещо скът мазе, камина, нещо такова ще бъде. Да, дай ми кирката. Така, Митко, от тебе искам тоя пот да го направиш, да, от мостон. Ето, заповядай мостона. Да го изкопаеш лопатката и да го направиш от мостон. Докато аз правя. Еха, удобно ми е. Спок, спок, ще запълним. Ако не ти достигни там, честа ми се, че имаш още. Не, не, достатъчно. О, магаве. Да. Кто? Ся. Ти вари да изпечеш е тоя кабълстон. Ето ти, ама вари го изпечи. Изми голстон. И уния решетки. Трябва да ги... уния деца правят от айрон. Сети ли са? Да, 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 сети. Да. Ся тук правя. Скоро ще видите реклама на неговия сервер. В профила ми. Тя ще е качена днес. Тоест утре. Сървъра много си го бива. Админ съм и знам от отличен опит. Така... да, само дит малко. Пак почва да ми прещраква мишката. Кое това не е добре. Кто? Значи решетки и какво ще? Значи колбтона, решетки и още потраши да донесе. Голстон.
И с стъкла. Не, с стъкла, не с стъкла. Това ще го направим от решетки. Така. Аз ми не да рак, не да рак. Сори, че те връщам, ако си тук, аз ми не да рак, че забравих. Омага, то не ми достига кава основна и за таван, трябва да... Да, само тук дит не съм го оправил, като една нови съкс. Имам да кабел в стол, имаш ли у себе си? Не, няма. А колко е изпечения? Изпечение не е готов. О, значи, да, взаимам още кабел в стол. Ако трябва му да слим до равина, не гледай всичко порасна в фермата, няма да обираме се. Да. Ни да рак едно. Ти колко ни да рак взе? Имам тясък. Еми, трябва да вземеш само едно. То, защото аз имам едно. На Калстон ни няма да ни трябва. Имаме 12 изпечен камък. 12. Мисля, че толкова ще стигнат. Дърво имаш ли у себе си? Да. Окей. Сега да видим обаче къде беше това. Да, ето го. Не знам, да, според мен, да. На готино място сме избрали. Малко така претруфено, но се вижда, но е готино според мен. Е, тук ще бъде камината. То само даже едно ни трябва. Сега ще го направим. Ще бъде някаква малка камина. Омага, я напрей Stone Bricks. Едно мостон, едно мостон, къде е сложен това мостон, мостон, никъде не е сложен това Колко там ли стоят? мостон. 4. И дай ми дървото. А ти през това време и това де празното място го запълни с ние решетки. Да. Ся. Торчове тук. Така. То нещо без торчове едва ли има в Майнкрафт. Така, ся. О, мага, е, защо така става? Малко бавно го правя, ама лагва малко при мен, защото съм на малко фреймове. Ся. Така, ся, да видим как къде ще бъде обаче крафтинг тейбъла. Крафтинг тейбъл, сега ще измислим място, но първо да, е тук в аглите с ломен един крафтинг тейбъл. И другото ще е направя се една печка. Сега ще искаш ще го направим. И ти знаеш какво напред? Вземе това кабълстон и напред такива 4 да... Той, да, напред слабчета. И унези дете сяра, как скаха, вече забравих. Кое? Чик малко сега. Чакай, ало, от вас, защо идвам тук? Омага, не ми достига тия. Много ми ориентирано. Чик малко. Си ме ще наискал. Колко са да Слабо е направя? само 6 ще не трябва. Ето тук ще направим така. Така. Е така. Много готин сара. Тук е така, слагам един. Опа. Не, имаш пак от ния стон.
Направи още стон, Брикс. Не кабал, стона, да. Още колко? Не, не, не. О, мага, бе. Направи още 4. Тоест 8. И направи напред... Да, 8 ти ги направи, да. Ти, другата печка, я сложи, ето, вземи печката, я сложи там най-от края. Ще направим една врата. И какво друго чак да правих? А, да, да. Да, да. Трябва да сложим огън. Да, огън. Я виж, върни се и виж, чествайте дали има... Такова с... Запалка. Омага, бе. Ще само е така. А, точно два минути, е точно да е добър. Тук един. И тук един не така. By the way. Хоп. Так. Така. Еми, не намирам за палка, ще направя. С колко ковикаш? Ще направя за палка. Добре. И да. Само че. Я да е уния. Направо се телепортни при мене. Няма смисъл да идваш. Тъпа са при мене. С запалката и с уния. Беше. Тук седим. Беше друга идеята, ама. Просто така се получи малко мънчко. Море такава направи. Е, топ от тук, да, мой се мина. Не, топ от тук не мой се мина. И нищо цяло много готин. Я се... А, да, служи тук една оградка от Тунис. Е, не, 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 тук не, тук. Също покава къде. Така. Ела си... Я, ела ти това да го чупиш, от аз нямам кивка. Тук не. А, добре. Да, ето е нашата пекарня и хора, това беше всичко от нас. Надявам се ви харесва епизода. Коментирайте, оценявайте и чао. Утре гледайте клиповете на Epic Battles, на Yu-Gi-Oh! И на... Just Craft сервер рекламата. И нова поредица ще почвам на... Сириус там с Кридио 1 и да плей и да. Чао!